По-малко от месец остана до коледни и новогодишни празници. Хората обичат това да го свързват и с едно приключение, а вие давате възможности за такива приключения. Има ли интерес? Искат ли хората да пътуват по коледните празници? Да, определено има интерес. Тази година е, може би, първата година след COVID, където абсолютно навсякъде човек може да пътува спокойно, като изключим, разбира се, все още Китай. Така че хората, основно където, ако говорим за по-малък период от време, избират европейски дестинации и то не с автобус, а директно с самолет до крайната дестинация. Това е всъщност най-често продаваната ни като цяло оферта или като цялостен продукт. Било то дали ще е Виена, Дрезден, Прага и така нататък. Това са нещата, които изключително много вървят. Също така Италия, макар и малко по-малко, но да кажем Рим, Флоренция също е така доста добре застъпена. Тук в близките държави, разбира се, бум тази година, особено когато говорим за много кратки пътувания, съответно коледните базари до Букурещ. Имаме и такива, които са свързани с стандартните ни 3-дневни екскурзии, но обхващащи периода на коледните базари. Колкото и странно да звучи, Турция винаги е акцент по отношение, когато става въпрос за шопинг, независимо, че дали ще е Коледа, Нова година и каквото и да е, със сигурност хората в тези близки дестинации пътуват и то не еднократно, а както се казва, дори в месеца могат да направят две пътувания, стига ако нали евентуално първия път са огледали, то втория път, разбира се, вече отиват с конкретни, да кажем, потребности, съчетават както дестинацията за разглеждане, така и съответно за форма на празнуване или, разбира се, шопинг. Бих казала тази година отново акцента са съответно дестинация Турция, но по-скоро, разбира се, отново акцентирам с самолет. Масово хората предпочитат да платят малко повече, но това да бъде за сметка на времето, което ще бъде съкратено по време на самия полет. И по принцип турските курорти за Нова година предлагат единствено и само висококатегорийни хотели, така че ние там нямаме избор, в който да лавираме чисто финансово. Абсолютно всичко е в 5-звездната категория на хотелите. Гърция е също много така добре позната. Нещо, което ми прави впечатление тази година, Сърбия е акцента за Нова година със собствен транспорт, нещо, което за нашия край като цяло не е толкова, то винаги е било атрактивно, но не е толкова добре познато, докато тази година имаме много голям интерес със собствен транспорт в различни хотели. Да кажем в Белград, Ниш, Суботица, региона на Войводина, Нови Сад също така, имаме така доста голям интерес. И не само в Европа, като цяло имаме и така доста запитвания за извън, т.е. наистина извън европейски дестинации. И по Нова година, особено в периода на все още, да кажем, черния петък, ако така мога да се изразя. Всеки следи цените, защото там вече цените са доста по-скъпи и всеки очаква някакво много по-драстично намаление. И към момента така интереса към определена прослойка туристи е за Карибския басейн. И то съчетано и с круиз, и съответно като почивка, а също и Мексико. Като Мексико не говоря за екскурзия, а също така почивка на тяхната ривиера. Така че това са също едни от акцентите, които макар и доста далеч. Преди беше хит Доминикана, примерно. Сега обаче акцента отива малко по-в страни по отношение на почивките, а именно Мексико. Като ценови диапазони, кои са най-предпочитаните варианти за почивка, които се търсят от клиентите? Бих казала, че най-широко продавани са в рамките, нали, като без от, нали, но да кажем до 1000 лева, нещата много така бързо се продават, което означава, че някак си хората са склонни да дават повече, но да има удобството, както казах, съкратеността от времето на пътуване и, разбира се, доброто местоположение или пък да кажем услугите на хотела, в които хората ще бъдат настанени по отношение на било то коледни празници или Нова година. Факт е безспорен, по принцип, че една Нова година в чужбина излиза сравнително по-евтино, отколкото, да кажем, Нова година в България. Странно, но е така. Затова до 1000 лева така доста бързо се разпродават като цяло пакетите, но това не ни пречи също така да предлагаме и да се продават доста екзотични пакети, където говорим за цени между, да кажем, от 5000 нататък, вече е, нали, цената, която по принцип говорим за малко по-нестандартна дестинация, било то в, тъй като зимата при нас може да няма сняг, но е сравнително студено, но пък това
Разбира се, примамва интереса към Тайланд основно, към Индонезия, към остров Бали. Това са дестинации, които дори след Нова година определено винаги са вървежни. Най-вероятно след Нова година ще започнат и също така добре познатите дестинации Египет, особено в периода от марта нататък, когато също ще бъде достатъчно топло времето. Характерното е обаче, че хората предпочитат и нещо, което вече малко по-вече навлиза като цяло в нашия пазар, това са круизите. И независимо, че нали, дестинацията, от която се започва, не е България, най-вероятно се лети, да кажем, до Испания или до Италия, няма значение. Това е така желание на туристите да опитат нещо малко по-нестандартно, така че в региона на Адриатика като цяло е доста вървежна по отношение на круизите. Особено когато има и представител от България, тогава нещата, разбира се, се случват още по-добре. Интерес представляват дори и щатите, колкото и странно да звучи, като там вече ценовия диапазон нали, достига между 11 и 16 хиляди лева, т.е. в зависимост от това кой бряг си избират. Екскурзията не е никак малка като време, тя е почти в рамките на 20 дена, да не кажа, че и месец, но това е също един акцент, в който до момента така не сме имали голям, т.е. изобщо някакво запитване, но вече има интерес и за щатите. А като цяло за самите празнични дни, Коледа и Нова година, къде имате най-много записвания? Масово по Коледа, всъщност или около Коледа, нали, по самите празници, имаме като дестинация Румъния, Австрия, съответно Прага, Германия не, защото тя се съчетава Прага и Дрезден като цяло. Това са ни всъщност нали, трите дестинации. И Турция, както казах, но там вече акцент е заради това, че в България има почивни дни, а там имате достатъчно време за да пазарувате или пък да разглеждате различни неща. Истанбул също е вървежен, в смисъл такъв, че особено новите години там са много добре организирани, сравнително спокойни са, говоря за точно като тип дестинация Истанбул. Нова година определено хита си остава Турция, както казах, може би Гърция е на второ място и Сърбия, както споменах, със собствен транспорт. И вече по-така екзотичните ни дестинации по Нова година, това са, например, имаме няколко новогодишни програми, които са добре утвърдени в Египет и вече тези през океанските ни като цяло дестинации, но те са единици, нали, като цяло. Малко от кухнята информация за по-нестандартни желания на клиенти, които са имали към вас по отношение на почивките си като дестинации, като места, които искат да видят. По-скоро, да кажем, различните интереси, това е вече по отношение на самият хотел. Вече има много такива скъпи хотели, които предлагат най-различни бутикови специални, разбира се, отношения, дори са специално отношение към менюто, точно кой шеф-готвач да сготви за конкретното семейство, да кажем, нещо, което е супер интересно и много нестандартно. Така че по отношение на хотелите, да, имаме си такива туристи, които вече акцентират точно на бутиковото изпълнение по отношение на настаняването. Имаме и такива, които предпочитат, разбира се, да го съчетават с нещо, което те практикуват, дали ще е голф, дали ще е, да кажем, нещо по-различно като спорт. Там вече нещата като категория доста хвърлят в така, като изискване не само към самият хотел, не само към голф игрището, но също така дори и към класата, ако говорим и за самолетни билети, защото все пак тук е въпрос на удобство и така парите общо взето не се щадят. И други неща по-интересни, да кажем, ако евентуално има някакво събитие в даденият хотел, те да бъдат задължително част от това събитие, ако има много известен гост, да кажем, или сега е много модерно да празнувате с инфлуенсъри или с влогъри, които по принцип са доста известни в Инстаграм, изобщо в интернет пространството, това е също част от желанията на нашите туристи да се докоснат до този тип хора.